Можем да се качим на колите. Ние ги държим чисто и просто за бърза помощ. Защото като викаме бърза помощ, не идва. И това значи, че трябва да мрем. Всяка година сменим пръници. Всяка година и с тия дупки. Пък да не дава, да не казваме гумите как се режат и с тия дупки. И да, срещу цената, срещу повишаване цената на винетата протестирам. И не само аз, и доста хора са в това число. Не може при положение, че 7 месеца по-рано министър Лиляна Павлова е казала, че в техния мандат няма да има увеличение на цената. В един момент, 7 месеца по-късно, вече над 50% увеличение. Мислите ли, че е нормално това? За мен не е нормално.